Организатор на първия по рода си фестивал на женските занаяти в село Макреш е местното читалище Мито Марков. Събитието премина под надслов от Късие Сие. Фестивалът предостави възможност на посетителите да се запознаят с богатството на местната култура и занаяти. Жената е била стожът на семейното огнище. Със своите умения и талант и с двете си ръце тя изработвала предмети и дрехи за бита. Замесвала хляб и приготвяла разнообразни вкусни ястия за ежедневието или за различни празници и обреди. Всичко това тя предавала на своите дъщеря или внучка. И така, и до ден днес, ние сме съхранили този бит и го предаваме на идните поколения. Народно читалище Мито Марков в 1912 година за първи път организира фестивал на женските занаяти. Откъсие сие, или откакто свят светува си е все така. Домакините от певческа група Синца към читалището в Макреш откриха фестивалната програма. Тало имам за правене, стой почакай, малкай моме, тало имам за правене. По време на фестивала бе подредена и богата кулинарна изложба, включваща предимно ястия, чието рецепти са предавани от поколение на поколение. Кулинарен клуб, забравените бабини ястия от Антимово взеха участие с традиционни за селото ястия. От Антимово се представяме с празнична питка, влашка лютеница, влашки сърми, които са популярни за нашия край. Представяме нашето уникално папица, което го правиме по време на джанките, когато се появат джанките, и то е превъзходно средство за отрезвяване след коледните празници. Направили сме баница с лукум, баница с сирене и още много-много други пълни чушки с боб и редица вкусни антимовски ястия. Нашия все още не създаден клуб по кулинария решихме да не изневерим на традицията и, както колегите, влашки сърми представяме, празничната питка, която винаги споделя нашите трапези на празници, фестивали, и този път решихме да изненадаме хората с баница с грозде. По време на фестивала бе подредена и изложба от женски ръкоделия, която даде възможност на посетителите да научат повече за традициите и иновациите в света на ръчните изделия, както и на начините, по които жените съхраняват и развиват своите умения през годините. Събитието продължи с богата фолклорна програма.